Годишната инфлация на хранителните стоки е 24,5% през януари. Това съобщи земеделският министър Явор Гечев на пресконференция само преди дни. Пикът е бил през ноември, когато индексът е достигнал до над 26%. Какъв е ръстът на цените в големите търговски вериги и към какво е насочват клиентите си? Ще разберем сега от господин Вигентас Шапокас, изпълнителен директор на една от големите търговски вериги у нас. С превода ще ни помага Вяра Юрукова. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Обяснете ни сега, как точно се определя цената на хранителните продукти в големите търговски вериги? Защо е толкова висока? Разходите ли са се увеличили търговските? Каква е причината? You know, I must admit that the Трябва да призная, че цените в България са се увеличили съществено през миналата година и продължаваме да ги увеличаваме. Няма тайна в това. България ползва валута, която е вързана с еврото. Такава е тенденцията в целия Европейския съюз. Има много причини за високите цени. Една от тях е войната в Украина. Също така имаме силно нарастване на цените на енергийните носители, на други материали. Производителите трябва да покриват доста по-високи разходи и оттам следват и по-високите цени на хранителните продукти. Нямаме избор, продаваме по-високо. Казвате, че цените ще продължат да растат. Колко по-високи може да станат още? You know, for me it was also a surprise with the January and February because I thought that данните за януари и февруари също бяха изненада, тъй като все пак чухме за решението на правителството да компенсира разходите за електричество, цените на петрола падат. Като човек, който определя цените за нашата компания или поне се подписва под тях, аз мога да кажа, че за миналата година имахме съществено увеличение на определени стоки, да кажем, съществено увеличение на сладоледа. Можем да очакваме също така сега завишаване на цените на перилните препарати. Да, обаче виждаме увеличаване на цените при основни хранителни продукти, като млякото, яйцата. Ви казвате, вие сте човека, който определя какво ви кара да вдигате тези цени, сколко се вдига, понеже се говореше за, примерно, за млякото, че струва 2 лева, а го продаваме в магазина за 4-5 лева. Първо трябва да призная, че не са веригите, които дигат сериозно цените. Първо, ние получаваме продуктите от производителите, които имат по-високи разходи и следователно ни продават продуктите на по-висока цена. Казвате, че нещо струва 2 лева, пък ние го продаваме за 4 лева, но трябва на първо място да погледнем факта, че за изминалата година този продукт се предлага като цена от производителя с 100% надценка, 150% надценка. Ние също така трябва да имаме някакъв марш на печалбите, за да покрием своите разходи и също така да имаме някаква малка печалба. Веригите, магазини, да кажем, ако говорим за Била България, ние печелим 2 стотинки на всеки лев, който постъпва в магазина. Тоест, това са 2% печалба. И не бива да се разсъждава, че търговските вериги са тези, които вдигат цените сериозно. Как се обяснявате обаче тези действия на държавата? Казва държавата, 90% е наценката, която виждаме. Това атака ли е към големите вериги магазини? Не разбирам всъщност това, което се случва и защо ни сочат с пръст като най-големият враг в веригата на доставки. Нашата печалба възлиза на 2% маржът ни на печалба. Трябва да погледнем откъде идва увеличението на цените по цялата верига на доставки от производителя до крайния потребител. И не смятам, че ние не сме най-лошите хора на пазара. Може ли да кажем към какво се съсредоточават най-вече българите, кога пазаруват, какви продукти и има ли отлив на потребление заради високите цени?
Точно обратното. Ако погледнете резултатите на нашата верига, например, виждаме, че потреблението се увеличава. През изминалата година била България успя да продаде по-големи обеми, въпреки завишението на цените, и за нас това е добър признак, че икономиката е в добро здраве. Заплатите се увеличават, примерно в нашата компания, ние миналата година вдигнахме цените на нашите служители с над 20%. По този начин можем да помогнем на хората да продължават да купуват и така расте икономиката. По мое мнение, България преминава доста спокойно. Която е насочена към големите търговски вериги, за това, че няма родна продукция в тях. Нашите производители не могат да предоставят своите стоки. Това така ли е наистина? Определено. Аз виждам нещата съвсем по различен начин. Преди няколко години правителството се обърна към веригите, търговските вериги с молба да подпомогнат местните производители. Ние в Била закупихме специално оборудване, което инсталирахме в магазините си, където предлагаме продукция от местни производители, например на млечни продукти. Дори и да има такива местни продукти, от които ние не печелим добре, ние ги държим в своя микс. Може ли да обясним каква е политиката на противодействие на скока на цените на храните? Това, което ние можем да направим като търговска верига, е да договорим цената с производителите. И ако производителят увеличава цената с 30%, ние винаги го молим да се аргументира на какво се дължат тези 30%. Провеждаме преговори дали можем да намалим този скок. За 4 продукти от 10 ние ги продаваме на промоция. Ако погледнем инфлацията в страната на какво ниво е, ние можем да кажем, че нашата вътрешна инфлация в Била България е по-ниска от средната за страната, защото по време на нашите промоции маржовете ни на печалба са много ниски и по този начин ние успяваме да ограничим завишаването на цените и натискаме цените надолу. Да, следващия въпрос е за това. Как гледате на идеята да има две цени на хранителните продукти? Ще ви помоля да не споменаваме търговските марки, понеже ще ни бият вече. Но да кажете как гледате на идеята за това да виждаме колко е цената, която е влязла в магазина, примерно едно парче кашкавал, и на колко я продава магазина? Когато чух тази идея, тя ми прозвуча така доста странно. Защото смятам, че това ще бъде наистина много лошо за доставчиците. Да бъдат принудени да обявяват цената, на която продават на една верига и на която продават на друга верига. Ако видим, че ние купуваме един продукт за 1 лев, а пък доставчикът продава същия този продукт на друга верига за 90 стотинки, да кажем, какво ще направим според вас? Естествено, ще се обадим на този доставчик и ще го притиснем да натисне цената надолу. Фактически така не се защитават и самите производители, които предлагат тези продукти. Мисля, че наистина това ще бъде бедствие за самите производители, защото те не продават на верига А и на верига Б на една и съща цена. По този начин производител ще бъде принуден да продаде на всички вериги на най-низката възможна цена. Ще сработи ли като идея, защото за това се заговори? За тази мярка също съм много скептичен, защото имаме опит от други европейски държави и всъщност какво се постига с този таван на цените? Забавя се увеличаването. Други държави са правили подобни неща, за да ограничат инфлацията, и в момента, примерно в съответната държава, цената на храната се е увеличила с 48%.
процент. Два пъти повече, отколкото в България. Експертите обаче казват, че най-вероятно таван на наценките би проработил. Според вас би ли дал резултат това? Again, you see, I have a huge international experience. Аз имам голям международен опит, работил съм в редица държави и съм виждал всякакви мерки. Тези ограничения за маржовете на печалба води до допълнителен бюрократичен товар. Ако някой иска да постигне определен марж, той ще го постигне по някакъв начин, въпреки наложената мярка. Основният модел за развитие на економиката е пазарна економика. Ако продаваме повече, печелим повече, економиката се движи напред. Когато продаваме по-малко, цените ще паднат, маржовете обаче ще паднат и така се развива криза. Добре, много ви благодарим за този разговор. Беше важно да се чуе и вашата гледна точка в този конфликт, който се породи. Благодаря много.